Здравейте, вие гледате предаването Актуално, аз съм Кремена. Днес се намираме на Пеклемето, най-високата точка на прохода Троян Карнаре, където ще се проведе състезание по ендуро за байкове. Организатори са клуб Mountain Hill от Троян. Надяваме се, че ще стане едно страхотно състезание. Останете с нас, за да разберем как ще се справят състезателите. Участниците в състезанието по издържливост пристигат 20 на минути преди старта на състезанието с автобус. Всички са много ентусиазирани и се радват на организаторите за това, че са успели да реализират идеята за ендуро с велосипеди. Никой не изглежда притеснен на старта. По-скоро веломаняците са весели и с радост ще посрещнат предизвикателството. Записани за участие са около 30 състезателя от клубове от цялата страна. Тодор Гочев е от София. Той завърши 6-ти вчера на квалификацията. Това означава втора стартова решетка, редица. Защо има значение тази стартова решетка? Това състезание е много различно спрямо другите формати на състезание и значението е сравнено с стартовото време. Това, което сме дали на квалификация, стартираме по-напред. Тоест най-бързите стартират най-отпред. По този начин се цели да се избистри тапата и да не стават по-малко травми и изблъсквания по възможност, когато стигне до изкачването. Как беше вчера квалификацията за теб? Според мен беше перфектно проведена квалификация, една от най-добрите, които съм виждал в България. Перфектно време измерване, всичко стартира на време, много голямо браво за организаторите. А ти за първи път ли караш такова състезание ендуро? Такова ендуро състезание по принцип в България се провежда за първи път. В този формат аз лично карам за трети път, като съм карал само в Гърция преди няколко години. И смея да твърдя, че за първо състезание се справяме изключително добре до момента. Колко е дълго трасето? Трасето е дълго около 16 км. Ако не се лъжа, очакваме първите да го преодолеят за около 45-50 минути. На теб какви са ти очакванията? Моите очаквания са за добро изкарване без травми. Имаш ли за цел някакво време? Не. Никакво време няма за цел. Най-важното е да присъстваме и да покажем, че този формат има място в България и смятаме, че трябва да се развива. Здравей, би ли се представил? Аз съм Марио Терзиев от град Троян, карам за троянски отбор Mountain Hill. Този маршрут за първи път ли го минаваш за това състезание? За втори-трети смисъл тренировъчни спускания съм имал на него и това е то. От Троянския клуб не тренирате ли тук по тези планини? Тренираме, смисъл, ама не чак толкова често, колкото по трасетата в Троян. Струва ли ти се дълго трасето? Дълго е, 18 км и половина са си доста дълго трасе. Подготвен ли си? Как си се подготвил? За подготвяне не съм чак толкова подготвен, ама се опитам. Как се чувстваш днес? Добре, смисъл, състезателно настроение имам. Радваш ли се, че сте се събрали толкова хора от различни краища на България? Да, смисъл, все пак трябва да се съберем, да общуваме малко, да обменим информация, кой как е и така. Как завърши ти вчера? 12. Право, това е много добро време. Може би доста хора сте събрали. Не чак толкова с добро, ама става. Като за 16 годишен става. Сега ще се стремиш ли да караш по-бързо? Се опитам, зависи. Кажи нещо за До издържливост е. Кажи нещо за трасето като терен, как е? Има доста изкачване, има и доста спускане. Скокове няма, виражи няма, нормално трасе за ендуро. Погледни, усмихни се, бабата те гледа. Така.
Здравейте, Добромир Теодосиев се казвам, от Плевен съм, 22 години. Това ми е второ ендуро състезание. Къде е било първото? Първото ендуро състезание се проведе в Боровец, като беше първото състезание от подобна дисциплина, провеждано в България. Това е второто де-факто. И като цяло никой от нас няма много опит в подобна дисциплина. Това според мен състезание е по-достойно да се нарече ендуро, защото изкачването тук е доста по-тежко, по-дълго е, предното отне около 18 минути, това ще отнеме около 1 час и доста по-натоварващо за тялото, за краката и за велосипедите, естествено, защото пътеките са доста тежки, големи камъни, има дълбоки коловози и масовия старт като цяло предразполага към по-екстремно каране. А според теб какъв велосипед трябва да имаш, за да можеш да минеш това състезание? Аз специално съм с колело за спускане, което не мога да кажа, че е най-удачният вариант. Според мен най-удачният велосипед би бил All Mountain колело с по-агресивна геометрия, по-голям ход на цялото окачване и така нататък, защото то се справя сравнително добре при спускането и доста по-добре при катерането, но пък по този начин, тъй като има доста хора с колела за спускане, доста хора с All Mountain колела, ще има хора, които са по-бързи в някои участъци и по-бавни в други, което съответно ще направи състезанието по-интригуващо и ще има повече изпреварвания и така нататък. Ще ни кажеш нещо за трасето, как ти се струва? Ти вчера си го минал на квалификацията. Да, трасето, което карахме на квалификацията е различно от трасето, което ще караме днеска. Но трасето, също сме карали трасето, което ще караме днеска. Спусканията са доста бързи, на места със сигурно се върви с над 50-60 км в час, което за велосипед в гората има доста препятствия, камъни, дървета и така нататък. Си е доста висока скорост и определено е доста опасничко, но в крайна сметка това е спорта. Състезанието според мен е редно да се организират повече такива състезания, тъй като това е по-достъпно състезанията от даунхил състезанията, понеже не се изисква да имаш толкова скъпо колело и като цяло това е една доста добра възможност да докараме младите хора сред природата и така нататък да спортуват, а не в къщи пред компютъра и по заведенията и така нататък. Ти кое предпочиташ като дисциплина, да, спускането или ендурото? Спускането бих казал, че е по-психически натоварващо, отколкото физически. И двете дисциплини имат своя чар. Може би аз лично предпочитам ендуро дисциплината, тъй като аз съм доста неопитен в дисциплината спускане, а ендурото бих казал, че ми е по-силна част, защото имам една идея по-добра физическа подготовка, отколкото умения в спускането. Байк надпреварата за издържливост Mega Enduro Mountain Hill се провежда на 28 и 29 септември, събота и неделя. Като в събота участниците имат възможността да проведат тренировки и квалификации. Според резултатите на участниците от квалификационния трън се сформира стартовата решетка и в 12 часа в неделя е даден старта на състезанието. Общата дължина на трасето е над 20 км с старт арка Паметник на свободата от билото на Стара планина, Беклемето, което е на 1600 метра надморска височина, и финал град Троян. Максималният наклон по трасето е 33%, а денивелацията е 1200 метра. Екипът на Hobby TV едва му успя да се придвижи до финала на време, за да заснеме и най-бързите състезатели. Виждаме най-добрите байкери в тази надпревара, които вземат трасето за около 30 минути.
Деян Йорданов от клуб Absolute Power от София завърши седми днес. Как успя да завършиш на това добро място, седмо място? Освен тази дисциплина, която днес е ендуро, която съчетава в себе си повече както въртене, така и спускане. И аз понеже карам и един стил крос-кънтри, където има повече въртене. И така успях благодаря на моята физическа сила в краката. Повече въртях, повече напъвах на катеренето и съответно за по-малко на спускането и така стигна до седмото място. Поздравления за това. На спусканията как ти беше тогава? Имаше ли по-стръмнички участъци? Само тук на финал беше по-стръмно, но добре като цяло беше. Карах с едината седалка, за да не губя време да я свалям. И това в известна степен е забави, но по-голямата сила си каза думата и успях да се класирам. Доволен ли си сега от представянето си? Разбира се. А познаваш ли някои от другите участници, тези, които са, може би, преди теб или след теб? Само един познавам преди мен. Той ще ме блъсна по трасето, защото аз леко се наклоних и за малко падна. А другите не ги познавам, защото всички караме с екипировка и не можах да ги видя точно кои са. Ти каза по трасето, че сте минали наблизо. Имаше ли такива близки изпреварвания? Имаше по-близки, но не бяха опасни, защото все пак и ние сме, колкото е състезание, всички сме хора и се пазим взаимно. Добре, разкажи ни нещо за състезанието като цяло. Доволен ли си от организацията? Състезанието беше много добро, всичко мина като по вода и повече такива мероприятия. Мартин Янев е един от малкото състезатели, които карат с твърда рамка днес. Ще ни кажеш ли как се чувстваш след финиширането? Преуморен съм много, всичко ме боли, тъй като имах 2 падания и карах с леко пукната ръка. Да. От кой отбор си, откъде си? Аз съм от Варна, но карам без отбор, карам сам за себе си. Беше голямо изпитание за теб сигурно да караш така с травма. Да, доста трудно беше, при положение, че едни от най-добрите участници на България бяха тук, но честерите ги минах, както всички видяха. Каза, че си завършил на второ място с твърдаците, които сте. Как се справи с това колело? Имаше ли трудни участъци за теб? Трудни участъци не, но на няколко пъти ми изхвърли веригата от водача и това беше малко некомфортно, защото трябваше да слизам, да го разглобявам, да го сглобявам и така. Иначе можеше да изкарам и по-добри места. А как ти се стори маршрута като цяло? Маршрута беше уникален, организацията също. Просто това е един път състезание. Карал ли си преди това друго подобно ендуро? Не, това ми е първото състезание като цяло. И спускане, и крос-кънтри? Да. Поздравления! Как се чувстваш сега вече, когато първия път за теб е минал? Просто изживяването е уникално, тръпката също, адреналина просто не може да се опише. Ще продължаваш ли да участваш на подобни събития? Да, и пак ще продължавам с твърдак да участвам. Добре, а защо с твърдак? За някои хора е по-удобно, за други финанси, за мен и двете. Защото не ми се инвестира много, пък и ми е по-удобно с твърдака. Любомир Венков е най-възрастният участник днес. Как ви се стори трасето? Трудничко ли беше за вас? Трасето е супер. Аз отскоро карам колело, преди съм карал АТВ-та, мотори, но трасето е прекрасно. Просто фантазия. Как е изживяването с колело, като сте свикнали преди това да бъдете на мотор? Иска въртене. Иначе е много хубаво.
Но просто който не го опитал, той не знае какво е. Участвате ли сте в други подобни събития? С колело не съм участвал, с всичко друго съм участвал, но не и с колело. Как решихте да се запишете тук? Аз съм си тук от Троян и просто разбрах, че ще има състезание и реших да участвам. А сега каква е вашата равносметка след като приключи състезанието? Ще продължа. Това е. Хареса ви, продължавате да подобни събития? Да. Почти няма да пропускам състезание, сигурно вече. Трябва да си купя едно колело и ще продължавам все така, докато мога. Вие за колко време взехте трасето? 44 минути. Това е много добро време за начинаещ. И да, всички са с моето колело най-слабо в всяко едно отношение. Аз съм най-възрастен и смятам, че добре съм се представил. След като всички участници финишират, е време и за дългоочакваният момент на награждаването. Организаторите от клуб Mountain Hill Троян, заедно с спонсорите на състезанието, решават да наградят първите 15 състезателя в главната категория, като имаше и наградени в категория твърда рамка и ветерани. Награда за ветерана от спонсорите. Поздравления! Браво! Браво на Люба! Бурни емоции оживиха полянката на финала. Третото място в класирането зае Калоян Мичев от Троян. Второто място бе за Боби Крумов, който е добре познат състезател от диеч над преварите в България. Първото място грабна Добромир Добрев. Честито на всички победители! След като състезателите имаха възможността добре да се понамокрят с шампанско и да полеят победата си, ще разберем какъв е коментара на призьорите в днешното Мега Ендуро. Сега ще се запознаем с победителят в това състезание Добромир Добрев от Севлиево. Здравей, разкажи ни нещо повече за себе си. Какво да ви разкажа? От кога се занимаваш с планинско колоездене? От 7-8 години по-сериозно. На какви състезания участваш? Не участвам на много състезания, такъв тип, ендуро. 2-3, които се случват. Къде тренираш за ендуро състезания? На работа. Понеже работя като водач на групи с колела, планинско колоездене. И общо заето летния сезон с това там тренирам и самостоятелно също така. Съчетаваш работа с хоби? Да, нещо такова се опитвам да направя. Значи не си състезател специално по такива състезания? Не съм като другите момчета, които по-сериозно на състезания ходят. Избирам си на кои да отида. Според теб как успя да станеш първи? С много издържливост и
правилна тактика. Какво ти беше предимството в тактиката? Предимството беше, че в началото имаше изкачване и там трябваше да дръпна аз, защото знаех, че другите състезатели не са много добри на въртене нагоре и просто това, на изкачването да дръпна и след това да не пукам гума или нещо да не се случи с колелото. Общо взето. Имаше ли по-трудни участъци за теб? Имаше накрая тук едни камъни, но аз го бях карал един път вчера трасето и знаех къде да внимавам и така. Борба имаше ли за първото място? В началото. Момчето, което беше вчера първи на квалификацията и аз бях след него, то беше след мене доста време и обаче спука гума и изостана и оттам нататък вече бях сам. Почти никой не видях. Просто трябваше да се запазя преднината и това. Добре, впечатленията ти като цяло от състезанието? Като цяло много добро е. Добро състезание. Аз точно такъв тип каране обичам и такива състезания трябва да има. И по принцип ендуро формата е много популярен в света като цяло и за напред дори аз смятам да организирам други състезания, които в този стил. Защото това са, нали, нещо средно между даунхил и крос-кънтри, както виждате, колелата на хората са малко по-различни, среден така. На теб по-трудно ли ти беше, отколкото на обикновено трасе по крос-кънтри? Не, това си ми беше идеално. Точно това беше за мен. Защото на крос-кънтрито имаш продължително дълго изкачване. Доста по-дълго от тук. И там хората, които са наистина напомпени такива да карат нагоре, изпреварват. Примерно аз, като съм ходил на крос-кънтри състезания, винаги съм се класирал в първите 5-10, но понеже надолу ги изпреварвам. Боби Крумов от отбора на Рамбайк стана втори в днешната надпревара. Здравей! Здравейте! Ти си състезател по спускане, обикновено виждаме те. Спускане и форкрос, да. Как ти се стори ендуро трасето? Много тежко и различно от тези, които съм свикнал да карам. Много нагорнище. Имаше наистина много изкачване и накрая спускането беше много трудно, защото беше много дълго и много стръмно. Дори по-трудно от даунхила? По-трудно не, но на фона на това, че преди това имаше наистина много изкачване, беше наистина много изморително и трябваше много да се събереме, за да караме там. Имаше ли струпване по пътя някъде, където трябваше да изпревариш? Не, ние още от началото се образувахме една групичка, около 5 състезатели и вървяхме по-напред от другите. Вчера на квалификацията си бил първи? Бях трети по-скоро. Да. И от третото място, може би, ти стартира на Стартирахме в първата редица от 6 човека. Редиците бяха от 6 човека, аз стартирах в първата редица с първите 6 човека. Това ти даде предимство да имаш някаква преднина? Предимство да стартираме първите 6 човека и така, това беше общо взето групата, която се образува от 6 човека. Добре, как ти се стори терена тук? Имаш ли много препятствия, корени, камъни? Камъните бяха в последната част с спускането, търкалящи си, много коварни, ако се приземиме върху тях с колелото. Но като цяло терена беше наистина предизвикателен и труден. Имаше ли происшествия по време на състезанието? За моя радост не. Колелото се представи много добре. По време обаче имах опасение, че съм си спукал задната гума, което е доста често срещано тук, но нямаше проблеми. Финиширах с леко спаднала, силно е спукана, но важното е, че ме докара до финала. Добре, ще продължаваш ли да се състезаваш на подобни събития? Разбира се, даже от до година ще почна да се подготвям по-сериозно за такива състезания. Как мислиш да се подготвяш? Каква подготовка е нужна за подобно състезание? По-дълги тренировки с тежести и много въртене нагоре. Защото до сегашните ми тренировки не са насочени към такъв тип състезания и то се и вижда. Калоян Мичев от клуб Mountain Hill, от домакините, зае трето място в това състезание. Как се чувстваш сега, когато се качи на стълбичката на победителите? Страхотно. Не съм очаквал, че ще стана така и чувствам се много добре. А според теб, кое ти даде преднина пред другите? Може би това, че
това е нашия Балкан и малко или много го познавам. И хъса като цяло. Трудно ли беше? Ами да, беше трудно, защото имаше доста въртене, имаше трудни участъци с камъни, но с каране се постига. Втория и третия участник ми се струва, че завършихте много близко един до друг. Имаше ли борба по трасето? Ами не, всъщност имаше с четвъртия, защото него го застигнах тук преди финала и втория не съм го мяркал. Добре, разкажи ни нещо повече за твоята подготовка, за това как успя, за тактиката ти, как успя да стигнеш до това място. Просто се спуснах, фокусирах се върху трасето и карах както аз си знам. Мислиш ли, че се дължи на доброто колело, например? Ами не, всъщност колелото ми не е за този терен. Моето колело е само за спускане, а тук имаше доста места за въртене и точно те най-много ми попречиха и ме затрудниха. На стартовата решетка на кое място беше? Ами бях на първа стартова решетка и направих първи старт, но момчетата с колелета за въртене ме дръпнаха много горе на билото, където има повече стръмни участъци. Кажи ни, доволен ли си сега от състезанието, когато приключи? Ами да, доволен съм, защото не съм очаквал, че дори ще се кача на стълбичката и всичко е 6. Приключи състезанието по ендуро Mountain Hill. Надявам се да сте прекарали добре пред телевизорите. Имаше страхотни емоции тук на края на състезанието и на награждаването. Честито на всички победители. От мен Кремена, довиждане!